А на особена чест се зарадваха жителите на Гоце Делчевското село Баничан. Преди два месеца местните жени оплели от прочутите баничански чорапи и ги изпратили като подарък за сватбата на британския принц Хари и актрисата Меган Маркъл. Техният дар стигнал до кралството, впечатлил младоженците, те на свой ред изпратили благодарствено писмо до жителите на селото, където днес се гордеят не с какво да е, а с кралско внимание. Вълненият подарък за знатните кралски особи жените от Баничан изпратили, защото много харесват принц Хари и неговата вече съпруга Меган. В селцето решили да им оплетат по един чифт чорапи, тъй като в Баничан по-традиционен сватбен подарък няма. На всички сватби, обикновено, на големи тържества, сватби, кръщенета, новородено дете, се подаряват тия чорапи. Носят топлина на тялото, здраве и щастие. Сиглите жените много внимателно оформили размерите на чорапите, така че Хари и Меган да нямат проблеми, когато ги обуват. Със сигурност ще им станат, защото ние сме ги направили за докесата дамските размери, 37-38 номер, а за дука за принц Хари направихме по-голями, нали, мъжки размер. Определено ще ги стоплят, защото чорапите наистина са уникални. Едновременно се плетат 5 цвята. Тези 5 цвята можете да си представите колко дебеличко става, но и същото време е меко и пухкаво. В Баничан първоначално не били сигурни, че скромният подарък изобщо ще стигне до кралския дворец. Дори очаквали заради грешно подаден адрес чорапите да се върнат отново в селото. Вместо това един ден на входната врата на Румяна Джибова се озовал странен плик, грижовно надписан за дамата от Баничан. Дъщеря ми и зет ми носят писмото и почнат така, нали, да казват: абе, ай сега за мис Румяна Джибова има писмо. И аз така като погледнах и казвам: абе, просто се не вярвах, пошегувах се и казвам: аз чакам писмо от кралицата. И те: да бе, да, от кралицата. И като взех плика и наистина погледнах, че наистина инициалите или всички тези, които са тяхните, короната, кралската поща, кралските авиолини, и казвам: абе, то наистина нещо има тук, това само чорапите, защото чак тогава вече повярвах. Значи и побързахме, нали, да отвориме за какво става въпрос, когато наистина вътре наистина да картичката. И за да получи отговор, да получим отговор, значи е нещо много за нас. В плика в изискан стил Хари и Меган благодарят за подаръка от Баничан, като подчертават, че са възхитени от оказаното им внимание. До България изпращат и своя снимка, направена от кралския фотограф. Невероятна снимката, и още повече, че аз за това си казвам, че можем да се учиме, макар и в 21 век, че те спазват своите традиции. Нали, по някакъв начин тези традиции са пренесени в днешно време. В Баничан се шегуват, че чорапите може да се превърнат в световен моден тренд, ако някога някъде Хари и Меган се покажат обути в тях. Значи, ние си... Как да кажа, това е някъде в сферата на мечтите, ама човек е толкова голям, колко са му голями мечтите. И нищо не се знае. Снимката и картичката от двореца вече са сред най-ценните вещи в читалището в Баничан. А Хари и Меган с един мил жест на внимание си спечелиха голямата любов на малкото Гоце Делчевско селце. Красиви, още повече, и как да кажа, дай Боже само здрави и наистина щастие им пожелавам от сърце. Защото дойдоха и в нашия дом, и в моя дом, в моето село, и така. И след кралското внимание, животът в Баничан си продължава по-старому. С малките радости на местните хора, с многото щъркили в селото и с надеждата, че старите занаяти няма да изчезнат, защото се ценят навсякъде в света.